малка къщичка, като за джудженца. И с две прозорчета. Аз видях бамбук. Бамбук, да, точно така. Какво си намерил? Подсечен бамбук. Иха, много е голям. Внимателно да ни... Аз имах самия. Хали, какво имаш ти? Много е голяма тази топка. Това е като един детски кът с една пайжна и малко дървета. Виж, там не е някаква история. Валя, обърни се! Много нависоко, тате? Тя е малкичко по-наниско. Това пък е много наниско. Аз искам. Не, има пайжени. Неща. Виж, това гдълго е пик. Има пачени. Тео? Тео, колко голям ще пораснеш тази? Може би като това прасе и като тебе. Не може всичко да държиш, Букчо. Тайната градина. Е, това сигурно зад мен. Уу! Вау! Преди бях, вика сега развеждаме с градината, това само се гледа, това само се гледа. И общо цветята са такива, които нали, са устойчиви на този климат и се гледат. Вчера няма кой знае. Вау! Да. Искаш ли да прочита какво пише? Книга на джунглата е това. Дайте, може ли сега? колко 4 сладоледа Дай искаме. пръчката, защото се притеснявам. От най-големи. Пръчката за сладолед. От най-сладките и от най-ледените. Дайте. 4. Ето пръчка. Не е лошо. Замъка, при който отидахме. С овощна градинка и с една скулптура, която Тео я видя и реши да ми я покаже. Много ти благодаря, Тео. Да. И това представлява полянката зад този замък. Там е Аделаида се вижда в далечината. Има доста хора на разходка.
Тео, я гракай. Иха. Голям е живот, да? Огромен. Тео, ти какво си имаш? И ти ли имаш живот? Голям ли? А Кали, ти какво имаш, миличка? Чипс? Нямаш жълъди, чипс. Сладорана. Ей! Валя, а Тео, какво лапаш, бе, тате? Това не е чипс. Какво търсиш, бе? Търся живот, ще го направим един човек. Помниш на времето как правихме човек с главичка, с ръчички? Виж! Виждал само, ма не помня изобщо как се прави с шапчицата и всичко. Ти бъртени клечки. Тези, дето не мога да ги отворя през средата. Тези, дето не мога да ги отворя през средата. Оп! Да не паднеш? Тео, какво правиш, тате? Пак ли едеш жълъди? Уха, Валю, колко е събрал. Чакай да те снимам с снимка, тате. Калина, там е прекалено високо. Да, ама Калина е смела. Мисля, че турбичката с чипс ти пречи, Калина. Трябва да оставиш внимателно на земята и тогава да се качиш. Иха, като люлка е. Не, тя ще падне, тате. Трябва да оставиш на земята. Лелееш ли за Тео? Тео, стига, Тео. Тео, стига, так. Тео, престани, тате.